не се възползваш. Това просто не е редно. И е опасно за теб. Не се притеснявай за мен. Нали искаме бебе? Да, искаме, обаче аз искам те да те галя по корема, не? Пак ще ме галиш по корема. Просто бебето ще е в съседната стая. Ти просто страшен манипулатор. Так му ще ме видиш отново бременна. Самия акт на искане съдържа в себе си съмнение в Бог. Затова нека се помолим да следваме Божията воля, независимо от това дали я разбираме или не. Чавдаре, какво правим? Това е грях. Ами ако всичко се обърка? Не!